красиво на вид. От малък го обожавам. Спомням си как на рождения ми ден, когато ми даваха да избера къде ще ядем, винаги избирах китайския ресторант. Още докато бях в основното училище, проявявах интерес към чуждестранната кухня, защото вкъщи майка ми не готвеше такива неща. Така се разнообразявахме и си прекарвахме много добре. Моя град имаше един ресторант, който наричахме Палтото ви. Защо ли? Ами, понеже имаше закачалка за пълта до входа и когато някой си тръгваше, собственика подвикваше пълтото ви. А храната им беше много вкусна и красиво приготвена. Ще направим вегетарианска версия на оригиналното ястие с червени чушки и фасул. Ще са ни нужни гъби. Шиитаке. Шиитаке с дълго и. Това е гъба с японски произход, но се отглежда и в Холандия, и в други европейски страни.